Едно супер интересно и компактно фенерче с размера на батерия 2 пъти А, Nightcore Tiki с супер много опции, джобен вариант, но сега ще видите колко добре осветява. Фенера има 4 степени, първата е 1 лумен и тук батерията издържа 40 часа. След това имаме степен 15 лумена, тук производителя дава 4 часа издържливост, 60 лумена 1 час и най-мощното е 300 лумена на дължина 71 метра осветява това малко фенерче. Това не е всичко, има и ултравиолетов диод, на който може да гледате дали банкнотите са истински. Има и ето такава къмпинг светлина, доста ярка, може да се окачи накъде и SOS функция. 130 мА е батерията на фенерчето, под това капаче е микро USB входа за зареждане и сега един много важен тест. Да видите, че съм го пуснал в чашата все пак. Няма какво да ви притеснява да го ползвате дори в вода. Ето как работи UV светлината за проверка на банкноти. За пръв път виждам толкова компактен фенер с такава мощност и толкова много функции.